Здравейте, приятели, аз се казвам Венелин Калинов от оръжеен магазин Град Козлодуй. Днес имам изключителното удоволствие да ви представя едно наистина изключително оръжие. Става въпрос за тази ловна комбинация Меркел модел 211. Изключително запазено, красиво оръжие с много красив автентичен куфар. Точно така е пристигнал при нас. Става въпрос за един комплект цев 16 калибър 16x70 и също така 16x70 с нарезна цев 7x57R. Истинска класика. Сега ще ви покажа, ето го приклада, не мога да го разгледаме, много хубав затилък, направен от еленов рог. Доста така екзотично изглежда. Пистолетната дръжка също. Хубави гравюри, дълбоки, типично немски. Ето и тук. Оръжието произведено в 1962 година. Сега ще го сглобим, за да можете да добиете максимално представа за състоянието. Само да искам един комплект цеви. Също към оръжието имаме и монтаж, който си EICAC монтаж. Дължината на цевта, гладкоцевната цев е 71 см. Ето го оръжието с гладкоцевните цеви. Доста добре е запазена оригинална оксидация за годините си. ГДР производство, Q1 печат. Абсолютно класическа ловна комбинация, както и за активно ловуващи, така и за колекционери. Ежектори. Цевите са в перфектно състояние. Сега ще сложим и комбинираната цев. – 65 см дължината на комбинираната цев. Също изключително запазена оксидация. Каналите на цевта са доста добре запазени. Ето тук имаме под монтажа. Лека, мога да кажа така, дръскотина. Ежектори. Също така на втори комплект цев. Едно наистина изключително запазено оръжие. Щастливи сме, че такива оръжия пристигат при нас и имаме възможността да ви ги представим. Ако това оръжие представлява интерес за вас или някой друг от нашата колекция, не се колебайте да се свържете с нас. Бъдете здрави, до скоро и ловувайте със стил!